Здравейте, това е снежен метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология на 28 декември 2024 година. Намираме се на рида Ръждавица, в ски зона Мальовица, по северните склонове на Рила планина. Преди малко грееше слънце, но сега отново се появи облачност. Виждаше се прекрасно Мальовишкия дял на Рила. Виждаше се снежната буря горе, благодарение на бурния североизточен вятър, както беше споменато в метеорологичната прогноза по Българското национално радио сутринта от колегите. Вижда се също, че има много сняг. Много сняг падна в България, но най-вече по северните склонове на планините навръх Коледа, благодарение на средиземноморския циклон, който мина през България. Тази сутрин по Българското национално радио доцент Момчил Панайотов от Лесотехническия университет спомена, че има висока лавиноопасност именно по северните склонове на планините и по стръмните участъци в тях. Това са най-вече районите на северните склонове на Витоша, северните склонове на Рила планина и северните склонове на Централен Балкан. Съответно, пътеките, които подсичат най-стръмните райони, трябва да бъдат избягвани от туристите, а скиорите да избягват спускането по улеи извън обработените ски писти в ски зоните. Доцент Панайотов каза също така, че България като планинска страна е може би единствената в Европа или една от малкото, които нямат информационна система за лавиноопасност. Това действително е така. И Националната хидрометеорологична служба на България в лицето на Националния институт по метеорология и хидрология е длъжник на гражданите и скиорите. Но все пак в нашия институт има изградена система за определяне на височина на снежна покривка, асимилиране на данни за сняг с висока разделителна способност. Продуктите от тази система са автоматични и са налични на интернет страницата на института weather.bg, където се виждат карти, актуални карти на височина на снежната покривка и количество валеж от последните 24 часа, както и данни от метеорологичните станции на Националния институт по метеорология и хидрология. Въпрос на време и не е невъзможно информационна система за лавиноопасност в България да има още от следващия зимен сезон на 2025-2026 година. Аз съм доцент Илиян Господинов и ви пожелавам щастливи празници. До скоро!